Вземете адаптер A. Повдигнете рамото на чистачката. Ако не е възможно, моля, консултирайте се с ръководството на автомобила си. Отстранете износената чистачка. Уверете се, че предното ви стъкло е напълно чисто. Захванете адаптер A на новата чистачка. Прикрепете новата чистачка към рамото на чистачката, както е показано. Поставете перото на чистачката върху предното стъкло. Тествайте, за да се уверите, че новата чистачка работи правилно. Валео препоръчва да сменяте чистачките веднъж годишно. Когато е възможно, рециклирайте, като поставите опаковката в подходящия контейнер.